А сега, скъпи приятели, отиваме в идеалния център на София. А, това е бетонта. На ключовия булевард Патриарх Евтимий. Имаме среща ли нещо? Да, ама си вземи гумените бутуши и противогаза, че там се джапа в отходни води. Що викаш? Мой му кажеш спокойно. То да не съм пошлукал! Скъпи братери, потърсиха ни хора от центъра на София, за да ни споделят изключително наболял проблем. Проблема на Патриарх Евтимий 3 е, че отводнителният канал, централната канализация от шахтата пред нашата кооперация до кино Одеон е циментирана. Вече 8 месеца идват от Евроканал да пробият цимента, който за зла участ един майстор, който наливаше цимент и пясък и вода в метростанция номер 9, сбърка посоката на Маркуча и наля канализацията. Напълни се с цимент пред нас шахтата. Сега в момента може да се види, че има една планина от циментови отпадъци, които разбиха, за да може да почне от целия Патриарх Евтимий да влиза мръсния отводителен канал в нашата шахта. И беше запушено, цементирано и отклонението към нашата кооперация. След 3-4 наводнения, които направиха, отпушиха канала, а обаче шахтата към Одеон остана цементирана. Дойдоха от 8 месеца 4-5 пъти камиони на Евроканал да пробият този цимент. Доколкото знам, до сега са счупили 4 машини и продължават 8 метра да има запушена канализация. Ние все ежедневно сме в фекалии. Страдаме, защото фекалиите са постоянно, заразите може би утре ще станат пословични. Скъпи приятели, аз бързам да изляза от тук, преди да съм се задушил. Аз съм собственик на малък бизнес на Патриарх Евтимий номер 1 и преди 3 години започна този яд. Открихме заведението и започна строителството на метростанция на Патриарха, при което в един момент при проливни дъждове започна долу навлизане на огромни струи вода и съответно примерно беше около 20 см водата в заведението, апаратурата беше наводнена. По едни гумени бутуши ще купите на персонала. Да, имало е случаи, в които, имайки събитие в бара и клиенти, заведението се пълни за около 2-3 минути с 20 см вода. Клиентите седат, консумират алкохол. Това е допълнителна атракция. И отдолу всичко е, да, във вода. Отдолу влагата просмуква нагоре по стените и всичко вътре, може да ви зададе, бе, там увлажнено, мазилки се падат и се развъждат естествено подходящите екземпляри. Там клебарки, мишки и паяци. От кого зависи този проблем да бъде разрешен? Тези проблеми? Метрополитена. Метрополитена има подизпълнител, който е направил това нещо, това GP Group. Те са направили тази поразия. Бетон не се влиза долу. Всичко каквото имаше, всичко е съсипано. През прозореца мерише. Ние сме тук на партера, което значи, че при нас мерише най-много. Може да ходите с противогази. Нали? Правих преди една година две основен ремонт на две бани. Сега да видите, от канала всичко си мирише. Все едно, никога нищо не е правено. Господата си строят метрото и ние останалите... Да не казвам какво. Да. Аз определям този процес като едно престъпно безхаберие. Къде са хората от общината, които трябва да осъществят този контрол? А не ние да се жалваме пред вас, да ви ангажираме с тези проблеми, за което сме благодарни всички ние. Водите, фекалиите вървят номер 3, номер 1, номер 3, номер 5, 7 и стигнаха и до номер 9, Патриарх Евтимий. Трябва да изкопчим от тях така едно обещание и в кратки срокове пак разчитаме много на вас. Естествено, господин Ефира, ще изкопчим обещание, че тези проблеми ще бъдат разрешени. Очаквайте продължението. Това е за сега от нас, за господин Ефира. Владимир Василев. Уникален строеж, уникална грешка. Заповядай, сиди. И ти.
Госпожо Фандъкова, ако за да има метро трябва да газим до колене в фекали, май по-добре да нямаме метро. Определено. Да нямаме метро. Определено. Ай да нямаме метро. Напоследък, страшно много средства се хвърлят за новия облик на София. Ама айде нека повечето от тях да не отиват за оправяне на идиотски грешки, нали? Вечето оправдание и изпълнителят ще си понесе последствията, започна леко да се изтърква, ма лекичко. Съвсем скоро ще чуем и обясненията на строителя на този обект. Кога? Кога? Казах скоро.